Здравейте! Утре през страната ще преминава студен атмосферен фронт. От северозапад облачността ще започне да се увеличава и вплътнява. След обяд на места в западните райони ще има валежи от дъжд. Вятърът ще се ориентира от северозапад, ще е слаб, максималните температури ще са между 16 и 21 градуса. Над планините облачността ще е значителна. Ще духа умерен северозападен вятър и с него температурите ще започнат да се понижават. Над Черноморието преди обяд ще преобладава слънчево време. След обяд ще се заоблачи. Вятърът ще е северозападен, а максималните температури ще достигнат до 21 градуса. В неделя валежите в Източна България ще продължат, а в Западна постепенно ще спрат. Вятърът ще се ориентира от север, но ще е слаб. Температурите ще се понижат още и максималните ще са между 11 и 16 градуса. Такова ще е времето. Спокоен уикенд. Останете с TVN.